Димов, Созопол заслужено спечели и продължава напред за купата. По-активни бяхте, повече положения създадохте, макар че отбелязахте само веднъж. Да, прав сте. Получи се много хубаво дерби. Два стойностни отбора играха и дадаха всичко от себе си, за да продължат. Естествено, че съм доволен от моите момчета за това, че се раздаляха до край и заслужено мисля, че победихме. Как ви се видя генералната репетиция преди същинския главен сблъсък за първенството след около месец? Ясно е, че тези два отбора ще диктуват положението в Югоизточната В-група. Съгласен съм до някъде, че тези два отбора, като прибавим стойностния отбор на Раднево и на Марица, Хасково също, не мисля, че сме толкова високо двата отбора от другите, така че могат да се загубят на всякъде точки. Сами видяхме предния кръг колко трудно беше вкуклен, един добър отбор и трудно се играе там по принцип. Все пак, мисля, че нищо не е решено, в смисъл такъв, че двата отбора ще се отделим и така. Но мисля, че и Созопол, и Черноморец имат стойностни отбори и ще направим така едно зрелищно първенство да се преследваме. И който може, нека по-добрия да спечели, съгласен съм. Ако ние не сме по-добрия, да сме втори, както миналата година, но ние миналата година със сигурност не бяхме по-слаби отбор от Нефтохимик. А взехте ли психологическо предимство в битката за първото място с Черноморец? Това им казах и в съблеканата. Този матч не е за пари. Не е за... По-скоро е за тях като футболисти и за това психологическо предимство, което коментираме, те нямат победа над нас, колкото и, нали, нескромно да звучи, те нямат победа над нас. 4 мача, едно равенство имаме на акациите и 3 победи тук. Така че няма как да не е предимство. Колкото и да документираме, естествено, че няма как главата на главите на футболистите да няма предимство по този мач, който изиграхме. Продължавате напред. В следващия етап ще срещнете отбора на Нисебър, който в контрол победихте със 7 на 1, ако не се лъжа. Това означава, че по всяка вероятност още напред ще стигне Созопол. Готови ли сте за цикъл сряда събота? Аз направих така, че да имаме едно ядро от футболисти, от 23 футболисти, и съм много щастлив, защото миналата година бяхме започнали с 14-15 основни футболисти, и другите бяха прекалено много малки и не бяха готови. Сега сме да твърда, че сме готови за този цикъл, но искам да подчертая, че отборът на Несебър не е слаб отбор, напротив, стойностен отбор е. Тази контрола много лъже, аз знам колегата какво направи, той пусна второто по време прекалено млади футболисти, които са били юно старша възраст, така че въобще не може да ме заблуди, нали, резултата. Аз тогава даже след контролата им казах, тази контрола беше по-полезна за тях, отколкото за нас, защото той видя кои футболисти не стават и на кои футболисти може да разчита, докато ние можем само да се заблудим от този резултат. Така че очаквам, ние имаме два поредни мача с Несебър, така се случва сега, сряда събота. Очаквам два трудни мача да се съберат и така. Да.